Обичам да чета научна фантастика, тъй като това съм започнал, но също така историческа литература. Впрочем, не знам дали бих изключил нещо, което не бих чел. И смятам, че въобще добрата литература не подлежи на жанрово определение. По-скоро има добра литература и недобра литература. Кого бих взел за приятел? Страхувам се, че много от писателите, въобще от артистите, които може да са гениални като творци, са всъщност ужасни като личности. Не бих променил нищо в света, тъй като разбира се, човек се изкушава да промени много неща, в някакъв смисъл идеалистично. Но проблемът е, че ние не знаем какво би станало, ако променим най-малкото нещо. Дали няма да сбъркаме, дали няма по-скоро да развалим света. Можех да променя нещо в хората, вероятно бих ги направил по-способни на емпатия, на състрадание, на разбиране, на приемане. Но тъй като твърде много мразим, твърде много някакси неспособност за общуване, за съчувстване и за разбиране. Ако може да се опише с песен, може би така ми хрумва сега. Една песен на Rolling Stones, която в момента не мога да се сетя как се казва, в която се пее. Не винаги получаваш това, което искаш, но понякога получаваш точно това, което имаш нужда. Смятам, че целият спектър на човешкия опит е в състояние да изрази нещо, да покаже нещо, да бъде повод за писане или за творчество въобще. За мен писането е удоволствие и радост, но също така може да бъде и мъчителна работа. Постоянно ми се налага да жертвам нещо за писането, литературата. Това е преди всичко време, т.е. отказ от възможността да правиш нещо друго или пък да прекарваш време с близките си хора. Просто писането наистина писането те отвлича от твоя свят, от твоя живот и действително винаги изисква такава жертва. Мисля, че литературните награди все пак имат значение, отвъд, разбира се, суетата, доколкото те представляват първо някакво признание за труда на автора и второ, може би най-важното е, че литературните награди насочват вниманието на публиката към книгите и затова те са много важни за съдбата на една книга. Поне така би трябвало да изглеждат нещата в една нормална ситуация. Книгите, които са получили награди или които са били номинирани за награди, да се превърнат в фокус на повече внимание.